Вечният спор в автомобилния свят. Audi, Mercedes или BMW? Освен че са вечните конкуренти, е имал момент в историята, в който са били само на крачка от това да бъдат едно цяло. Връщаме се в миналия век след Втората световна война. Тогавашното Auto Union, днешно Audi, почти изчезна. Производството спира, а компанията е на ръба на фалит. Но през 1949 година Auto Union е възродена и то не от коя компания, а от самата Daimler-Benz в Западна Германия. А малко по-късно Daimler-Benz придобива и мажоритарния дял на Audi. Ако слушате коя е компанията под името Daimler-Benz, това е предшественика на съвременната компания Mercedes-Benz. До 1958 година Mercedes вече притежава почти 100% от Auto Union. Да, Audi реално е била собственост на Mercedes. И точно тогава историята става още по-интересна. През 1959 година BMW е в тежка финансова криза. Продажбите са слаби, компанията е на ръба на фалит, а ръководството започва да търси нов купувач. А познайте кой проявява интерес. Отново Daimler-Benz. На общо събрание през декември 1959 година продажбата изглежда почти сигурна, но малките акционери и служители на компанията се противопоставят и те вярват, че BMW е подценена. В последния момент сделката пропада, инвеститора Хербърт Квант спасява BMW с нов капитал, а през 1965 година Volkswagen придобива мажоритарен дял в Auto Union. Представяте ли си алтернативна реалност? Mercedes притежава Audi и купува BMW. Какво име на тази компания според вас би отивало? Споделете в коментарите.